Аз съм 25 и това може да се бъде като втори епизод на Minecraft, обаче в момента сигурно ще се чудите къде се намирам, защото в миналия епизод на тази поредица, първи епизод, изобщо не беше тук. Името там е, че с този сервер и да, играем в нов сервер и съм се развил малко и след малко, след около 1 час ще пусна стрим и вие също може да играете в този сервер сега. Нека малко видим какво съм направил тук зад камера, защото не е чак толкова много, но някои неща, които съм направил. Мамка му. Така, значи взел съм баячето да има. И тук има някои други неща, репички и такива неща. И си малко стрима, да нацепя малко дърво. Това е селото, което е виждаш. Това там това не съм гласал на клип. Но имаше с проблем с едитването. И фактически не може да изкача и да това. Забетам от тук. Много нещо. Не че чак толкова много нещо съм записал. Но сега ще се покажем след такива часа нещо. Може би към 7:30-8 часа ще има стрим. И да, това е като някакво, ще кажа. 8 часа, ако искате може да дойдете и да се присъедините към сервера. Но сега, да съм по-точно, трябва да си да се как се нещата в сервера. Значи, в началото сервера ще бъде онлайн само когато някой в сервера не може да има. Серверът ще се пуснат само като аз съм вътре. Което значи, че няма да е много се пуснат. Примерно 2 часа мога да го пусна примерно. Много до късно вечер, обаче това не е много. Не мога да кажа баш по-малко, колкото когато моето има в да, много да, той ще бъде оператор. И после евентуално, ако някой човек ми е от ще го направя и така да има повече хора, трябва да човек ще играе по-често Minecraft. Сега се усетих, че най-вероятно на мечове, защото имам проблем с записването на гласът. Да. Чакайте малко, че ми излезе. Най-вероятно онлайн ще бъде сервера, когато само аз съм вътре в него. За сега. Докато един приятел, понеже има проблеми с телефона, не си оправи телефона. Това е аз бях на 25, ако ви харесва видеото. Какво ви харесва, просто ви уведомявам, че има Wi-Fi, чао.